Здравейте, приятели! В това видео ще ви демонстрирам възможност на един така доста интересен уред, с който се измерват няколко параметъра на електромагнитното поле, на магнитното и на микровълновите излъчвания. Така стига, така сме пищеля с него. Значи, това са радиоизлъчванията, миливати на квадратен метър. Виждате, в момента е в стандартни стоености. Тук се превключват различните режими на работа. Това е електромагнитното излъчване в милигауси се измерва. Виждате отново електромагнитното поле в нормите. Тук го изписва. Тук има графика на пиковете и така черта една интересна статистика. А това е електрическото поле. Около нас навсякъде има електрическо поле, тъй като се намираме в една така мрежа от пулсиращи, така променливия ток пулсира. И нормално е да образува такива стойности. Значи виждате около така, контакта е доста високо, 700-800, това са стойности. Така, най-интересното в това видео, ще ви покажа, момент да миня в някой режим, където не се отчита толкова много смущение, как различните лампи имат различни излъчвания. На първо място ще бъде тази лампа с нажигаема жичка, която тук, не знам дали се вижда, виждате даже трепти като частотата на мрежовото напрежение, по-скоро удвоената с 100 Hz. Другата лампа е флуоресцентна или луминесцентна, както я наричат някои, с електронен баласте. Вътре това е друг класически източник на осветление и ето е LED лампата, която има също електронен баласт в нея и той изглажда пулсациите, т.е. тя не пулсира. Това е една от най-качествените LED лампи на пазара, които съм намерил. И започвам изследването на излъчването от различните светлинни източници. Така, това е нажаемата жичка, колкото я добавям до нея. Между другото, уреда има много чувствителни антени от двете страни, не знам дали се виждат. Така, и в тях се индуцират различните смущения, антените показват различни стойности. Така, микровълновите излъчвания от тази лампа са никакви. Виждате, нормално е. Е полето, графиката е права, няма никакви, така, тук има малко пикче, но то така, може би от нещо друго е смущението. Имам и горе включени различни луминесцентни лампи, има работят рутери и така нататък, може би от тя ги отчита, но самата лампа около нея няма така, микровълново излъчване. Така, сега отиваме в другите режими. Така, лампата е пасивен източник. Тя преобразува енергията в топлина и нищо повече. Тя не е реактивен, както някои други източници. Затова магнитното поле, електромагнитното поле в милигауси е нулево. И сега това е електрическото поле. Волти на метър. Това е около 800, колкото нали, спомните си и ключа в началото. Нормално е да има тази стойност. Така че тази лампа, единствените смущения от нея идват от електрическото поле, тъй като тя е електрически преобразовател. Така, когато се махам от нея, виждате намаля, но продължава да се бъде сравнително високо, като хай. И когато го доближа до светлинен източник, тук където има протича напрежението, вече отива в екстрим стойност. Това вече е флуоресцентната луминесцентна лампа. Така, тя си има електрическо поле, но интересно е другите полета, как в нея са малко по-високо радио полето, но може би съм по-близко тук до близкия рутер. Не е 3 нещо, а е 4 нещо. Лампата няма излъчване в радиочастотния диапазон, миливолти на квадратен метър. Ако е телефон е нещо друго или микроволна печка, може би там ще има, но тук няма. Така, друго, което има, значи магнитното поле, електромагнитното поле вече при този източник на осветление, тъй като има реактивни вътре компоненти, има дросели, преобразователи, баласт там с различни, може да бъде електронен, може да бъде и някой по-класически метод, мисля, че е електронен тук. Старите лампи имаха много по-голямо смущение, които бяха с дросели, тук е сравнително е екстрим, както показва уреда, доста висока стойност. Виждате, пиковата стойност е 389 милигауса. Така, едно обобщение, електрическото, все колкото, толкова. Няма радиоизлъчване, а електромагнитното поле е доста високо. Сега с това електромагнитно поле отиваме при LED лампата. И какво се оказва при нея? Така, постепенно расте стойността, но е по-ниска. Там беше 300 и няколко,
Тук едва достигаме до 150. Така, електромагнитното поле в милигаус е тук двойно по-низко, отколкото при флуоресцентната лампа, но е безкрайно по-голямо, отколкото при пасивната лампа с нажжена мъжичка, тъй като там беше 0. Така, доста бодро звънче, звъни тук в червено индикатора на електрическото поле. Не знам защо, но при другите лампи около 600 до 700, докато при тази LED лампа електрическото поле по някакъв начин се стига до 800, даже и 800 минава понякога. Така, това е радиополето. Микровълните отново са 3, т.е. няма нещо различно, въпреки че то се установява бавно и има една стойност почти до 5 отива. При пасивната лампа с нажжена мъжичка винаги се е около тази стойност, около 3. Така, отново електромагнитно поле, електрическо и нормалното, тук стойността е нормална за радиофона. Виждате, тук няма кой знае какви пикове. В момент отново да видим. Та, това е едно кратко обобщение за всичките лампи. Значи най-полезна, най-малко вреди, най-малко излъчване, тъй като е пасивен източник на светлина, преобразува електричество в топлина, оттам топлината отива в фотони. Знаете, фотоните, ако сте учили физика, са и такива много интересни за физиката частици. Дали са материални, дали са паранормални, така има спорове. Но няма да говоря за тях. Просто от тази лампа, пасивната, има най-малко така вредни излъчвания, естествено, електрическото поле. Значи няма електромагнитно, няма микровълново, има единствено електрическо поле. Следващата лампа, обобщение за флуоресцентната. Микровълновото поле също е ниско, но тя има възможно най-високото електромагнитно поле, тъй като вътре преобразователите, може би свързано с нейната мощност, тъй като тя е 20 ватова, мисля, докато тази лампа е 10 и нормално разликата да бъде двойна между тях, но преобразователът вътре, може би принципа е подобен, така че при двойна разлика в мощността се постига и двойна разлика в тези в това електромагнитно поле. Така, то се установява пак по-бавно и сега трябва да се задейства алармата. Да. Така, този уред, вероятно за мнозина от вас е интересен, искате да разберете колко струва, мисля, че около 120 долара, ако се го поръчате от чужбина, заедно с различни доставки, висени по митници, още ще платите ДДС, мета и много такива финансови и времеви ресурси ще отделите, за да се добиете с този уред. Най-ефтиното решение, може би, е тази пасалка, която може да ви даде една представа за полетата около тези източници, в каква зона общо взето влияе. Най-малката зона е около тази, около пасивната лампа с нажжена мъжичка. Най-голямо е полето около флуоресцентната лампа и едно доста така солидно поле също има около LED лампата. Така, надявам се, че съм бил полезен, приятели. Показах ви уредите, показах ви различните лампи. Ползвайте халогенни лампи. Класиката нищо не може да я замени. Нито тези флуоресцентните, които не може да се направи така по-голяма ефективност като светлина от тях. LED лампите са, според мен, най-слабите светлини източници. Те нито спектър имат, но за спектър, за интензитет на светлината, за пулсации. В други материали ще говоря, тук ви споменах единствено за различните видове излъчвания. Магнитно, електромагнитно и радиоизлъчване. Чао! Надявам се отново, че сме си били полезни.